Стана бърбата. Ама тя не е станала като хората. Легни, бе, Лара. Гледай го малки какво прави. Виждам дупетата. О, Боже, колко са смешни. Леле. Ще падна от смях. Той не му се играе, не му се занимава. Той виж, с опашките се занимава. Това не го за опашките и ги кърпай. Айде. Гледа, че колко ме е интересно. Так, Да. лапи си. Виж как му варал дъпето. Иска му закапай кръка. Виж как се радва с опашката вече. Виж как му... Ао, да им видиш дупетата да паднеш от смях. Горката. Кой дебелия ли плаче сега? Той яде и плаче. Леле, колко е дебел. Обаче ги настигна. Да. Виж как ги настигна по големина. Да. Добре, че. Както беше малък. Както беше миньон, само главата виж остава си му по-маничка. Ето, още зато по-малък, ама долу-горе вече се... Да. Каквото беше. Не трябва да го видим, като се напада колко съвсем слабичко кила е беше. вече. Не кила да е грама. О, ти плаче.